Хора, много ви благодарим, че стигнахме 200 абонати. Просто много сме щастливи. Това е гордост за мен, Изи и Ейдън. Просто не сме го очаквали. Че вие можете толкова много да ни помагате, толкова да ни подкрепяте и толкова усилено ние да работим, вие да ни подкрепяте, да споделяте. И да, винаги се надявам да си останете с нас. Да, много ви благодарим просто. И да. Обичаме ви, обичайте си и вие. Това беше от мен. Надявам се много, много, много силно и ние да продължаваме. И вие все така да ни подкрепяте. От 200 да станем на 300, на 400, на 500, 600, 700, 800, 900 и 1000 абонати. Поне един плей бутон да заслужим. Така че продължавайте, напрегвайте и да, ще се видим в някое друго видео. Обичаме се и вие, обичайте се и вие!